Скъпи родители! Искате ли да покажете на вашето детенце първите стъпки към научаването на числата? Тази книжка ще ви бъде от полза. Тя е толкова цветна и весела. Знаем, че всички деца са любопитни да гледат животните и за това тук ще имат възможност да търсят различните видове. На картинката има различен брой животни от всеки вид. С плъзгането на пластинката децата ще добият представа за количествата и числата. Едновременно ще научават животните и цифрите, да дори и цветовете. Книжката е с твърди корици и страници и е подходяща за дечица над 3 годишна възраст. Да преброим животните е прекрасен начин да се забавлявате с детенцето ви, да го учите да открива и да брои.